Без шум. Какво направи? Сестра, уведомете близките отвън. Добре. Здравейте. Здравейте. Аз се казвам Кира. Мартин, какво се случва? Скоро ще бъде направена операция на пациента и се очаква да бъде тежка. Ох, ужас. Някъде около 36-7 кг. Какво? Какво? По Целзий. Това е ужасно. Да. Разчитам на вас. Ще направим всичко възможно. Благодаря. Успех! Успех! Ай, скош. Сестра, органът е тук. Така, като гледам, мисля, че сме готови за операция. Всичко е наред. Сестра, асистирайте ми да се подготвя за операцията. Благодаря. Аз ще отида да се приготвя за операцията. Добре. Така, време да започваме. Клещи. Сестра. Да. Внимателно. Почистя. Почистете, сестра. Благодаря. Благодаря. Сега толкова. Време за трансплантацията. Великият момент. Внимателно. Трябва да подходим. Това е деликатно. Добре, колеги. Това е момента на истината. Внимателно. Внимателно. Точно така. Колега, асистирайте ми. Поддържайте. Момент. Колега. Вече се справихме. Да, асистирайте ми. Браво. Момент. Мисля, че имаме малък проблем. Стана! Добре, да превържем. Колега, придържайте пациента. Ще хвана отстрани. Аз придържам. Колега, завържете. Това ще е превръзката, която ще го придържа през следващите 3 седмици. Още един път, колега. Мисля, че работата беше абсолютно успешна.